Как се казваш? Значи казвам се Ана. Значи смятам, че не трябва да се дават минералните води на концесия, както и златото трябва да се предоговаря, защото де-факто се оказа, че всъщност ние още няма нужда да взимаме никакви заеми и така нататък, всъщност да бъдем много богати. Също така смятам, че трябва да има промени в изборния кодекс. Например, всеки един политик, кандидат или да речеме партия трябва да може да представи план, свързан с време, през което ще бъде изпълнен този план и как смята да го осъществят. Този план трябва да бъде на достояние по националната телевизия, радиото, да има специален сайт за тази цел също така по интернет и по националните вестници и радиа. Този план трябва да бъде също така един вид договор, който партията или кандидатите подписват и се задължава да го изпълнят. Ако не го изпълня до една година да си ходя, т.е. след един мандат, нали, една година, да се проследи докъде са стигнали, дали са започнали да работят по него и съответно също така, ако примерно са направили нещо, което е в ущърб на държавата, по някакъв начин са застрашени, нали, застрашена нашата националност и така нататък, трябва да бъдат съдени. Смятам, че съдебната система трябва да бъде отделно и да се гласува пряко, нали, за основни, върховен съдия и така нататък. Също смятам, че трябва да има пряка демокрация. Според мен е най-добре без партии, принципно. А да гласуваме за кандидати, тези кандидати, които са на определени места, примерно в определени общини, ако там, нали, повече хора са кандидатствали за тях, те трябва да бъдат там за тази област да отговарят.